Това, което ми е известно, че този инцидент е преди 2 месеца. Надявам се да не се използва в момента ситуативно във вреда на България, защото България не го заслужава. Ние сме европейска държава и спазваме европейските стандарти. Мисля, че колегите от МВР дадоха подробна информация, която установява различна от твърдяната обстановка, т.е. че не е имало стрелба. Доколкото ми е известно, има проверка в Бургас, която прокуратурата в Бургас не е констатирала също тези обстоятелства в този вид, който се оповестяват медийно. Но пак казах, ще изчакаме и те какво ще кажат, но накратко ще кажа, че България покрива стандартите за Шенген, отговаря на всички изисквания и съвсем незаслужено би било да не се допусне в тази общност.